Здравейте! Днес искам да ви представя част от новите продукти на Емарт за тази седмица. Това са тези прекрасни кутийки за подарък. Те са шаблончета. Ето това представлява шаблона на кутията. Тя се сглобява и става и се получава това. Много лесно се сглобяват. След малко ще ви покажа как. Ето виждате, различни видове са, подходящи са за различни поводи, за кръщене, за подарък, за 8 март, за Коледа, дори за сватба могат да бъдат като подаръчета за гости и за всякакъв друг повод. Шаблона се сглобява много лесно. Сега ще ви покажа. Ето един розов шаблон. Това е шаблона, заедно с панделката. По този начин ще получите. Сглобяваме първо долната част, прегъваме по ръбчетата. И ето я сглобена долната част на кутийката. Горе първо прегъваме тези две части и след това така. И слагаме сатенената панделка. Ето е линия. От същия модел имаме в синьо, розово и бяло. Сега ще ви покажа и тази бебешката. От нея имаме в розово и синьо за момиченце или за момченце. Показвам пак колко лесно се сгъва кутийката. Прегъваме си по ръбчетата. Долната част на кутийката. И тук директно вързваме панделка. Ето я кутийката. Всичките тези кутийки са с такъв шаблон, сглобяват се супер лесно и са много интересни.